Здравейте, мили деца! Аз съм Дейвид Христов и продължаваме поредицата от видео уроци. В предишния видео урок аз ви запознах с духовият инструмент тромпет. И какво казахме за него? Че той се използва във всякакъв вид оркестри. А именно това е нашата нова тема в днешния видео урок – оркестърът. А какво е оркестър? Оркестърът е група от музиканти, които свирят с различни инструменти. Те биват различни видове в зависимост от броя на музикантите. Всеки оркестър, освен музиканти, има и свой ръководител, който се нарича диригент. С пръчка, палка в ръка, той ръководи оркестъра, подава на всеки инструмент какво да изсвири и помага на музикантите. Разгледайте илюстрацията на страница 48 във вашия учебник. Какво виждате на нея? Един щурец, който свири на различни инструменти, познати за вас. Вие сте ги учили, нали така? Точно така, деца. Първият инструмент, на който свири щуреца, това е цигулката. Вторият инструмент, на който свири щуреца, е контрабасът. А сега спомняте ли си каква е разликата между двата? И двата свирят с лък, но цигулката е по-малка и нейният звук е по-нежен и по-тънък. Докато, както виждате на снимката, контрабасът е по-голям, по-тежък, с по-силен и твърд звук. На третата илюстрация виждаме щурецът, който свири на какво? Точно така, на пияно. Браво, деца, вие много знаете. А виждате ли тези деца? Те също са като вас, първи клас, и пеят задружно в детски хор. А кой стои най-високо на листото, на първото листенце? Скъпи дечица, това е диригентът. Време е да попеем. Хайде всички заедно да изпеем песента «Щурче» по музика на Георги Генов и текст Ангелина Жекова. Браво, деца! Много хубаво пеете! Но нека продължим с инструментите, които са част от оркестъра. На страница 49 във вашия учебник виждаме две цветенца. Едното е жълто, а другото зелено. На жълтото листенце са представени народните инструменти. Това са тъпан и духови инструмент е гайда. На последното жълто листенце е представена певица, която е солистка. Хайде всички заедно да изпеем песента на Мегдана. Thank you.
като изпяхме народната песен на Мегдана, нека видим кой е седнал на зеленото цветенце. Това е нашият герой Щурецът, но този път е с тромпет в ръка. По-надолу се нареждат инструменти нови за вас. Това са чинелите, големия барабан и дайрето. Мили деца, в този урок разбрахме какво е оркестър, припомнихме си музикалните инструменти и пяхме различни песни. Но дойде време и за музикална игра. Слушайте внимателно в какъв ред звучат инструментите и нека заедно поставим цифрите в квадратчетата. Браво на нас! Заедно се справихме чудесно! Получихме отлична оценка! Мили деца, предстои ни и последната задача за днес. Докато наблюдавате илюстрацията в учебника, ще чуете мелодии. Вашата задача е да определите по коя песен танцува всяка от двойките. Чухте валс, ограден в червен цвят, марш, ограден в зелен цвят и последното, което прозвуча, беше ръченица, оградена в жълт цвят. Мили деца, а сега аз съм вашето щурче с тромпет в ръка. В новия харесал моят видеоурок, до нови срещи!